CSKA в мини криза, айде да използваме този термин. Това е видно най-вече в играта, уставете резултатите на заден план. Предстои матч с Зоря в Украина, четвъртък вечер на четвъртия кръг от лигата на конференциите. Но какво се случи в навечерието на предишния матч преди две седмици? Тогава ЦСКА бе победил в първенството. Макар и леко странно в края на матча, Ботев Пловдив с 3 на 2, Зоря бе загубила вярно от Шахтьор с 1 на 6. Сега ЦСКА губи от дома от Локо Пловдив с 1 на 3, Зоря впечатляващо бие с 6 на 1 в местното първенство. Аз обаче съм абсолютно убеден, че ЦСКА като потенциал не е на по-низко ниво от украинския си съперник. Това бе видно въпреки загубата в първия матч в София. На стадион Васил Левски ЦСКА направи едно силно, с изключение на завършващия удар първо полувреме. След това необичайно поведение през второто полувреме довело до общо взето скромен на брой положения пред Босато, но победен гол за украинците. Моето предложение за двобоя в четвъртък 19:45 на стадиона в Запорожие е Хикс 2. Двоен шанс в полза на ЦСКА. Равенство или победа за червените. Мисля си, че ЦСКА няма да загуби този матч и ще успее да балансира пропуснатото от първия матч. Коефициентът е 1.72, 1.68 в този диапазон, по-скоро горната граница. Може и да се промени леко в навечерието на матча, но мисля, че най-накрая ЦСКА ще успее да вземе нещо от този съперник. Изобщо тук не говориме каква работа ще свърши евентуалната точка или дори 3, но мисля, че събитията, довели до слабата игра на ЦСКА в няколко матча, е крайно време да се преобразят в един добър матч и добро представяне в Украина.